Здравейте, момичета! В днешното видео искам да ви покажа една бърза, лесна, икономична рецепта за крем за тяло. Нужни са ни миксер за разбиване, електронна везна за отмерване, купичка, в която ще разбиваме, по-добре да е стъклена, защото другите може да се надраскат, 15 грама масло от арган, 15 грама масло от карите, и етерични масла, но не са задължителни. Първата стъпка е да отмерим маслата. За тази стъпка не са ви нужни отмерителни средства, т.е. везната не е задължителна, защото ни трябват равни количества и от двете съставки. Т.е. ако мерите с супени лъжици, 2 супени лъжици масло от арган и 2 супени лъжици масло от карите. След като отмерите маслата, трябва да ги разтопите, за да се смесят добре. Може да ги разтопите или на водна баня, което е препоръчително, за да не губят от полезните си качества, или както направих аз, на 2 минути в микровълновата, на слаба микровълнова, т.е. 400 вата. След като се разтопят, могат да се сложат за 10 минути в фризера, за да се стегне, или както направих аз, изчаках навън градината и докато чаках кучето ми изяде декорацията. Този крем е много лесен и полезен, също така и евтин. Лесността му се състои в това, че всички съставки могат да се заменят. Тоест, ако нямате масло от карите, няма проблем. Сложете масло от кокос. Ако нямате масло от арган, няма проблем. Сложете някакво друго масло, например масло от жожоба или даже слънчогледово олио. Важното е слънчогледовото олио да е висококачествено. Ето го кремчето ни. Трябва да се е стегнало и да има консистенцията на чисто масло, на полуразтопено чисто масло. Започваме да разбиваме. Разбърквайте докато маслото не отрои обема си. Понеже моето масло от карите е жълто, се вижда много добре. На мен лично 30 грама ми стига за месец и половина, но аз много често си мажа и лицето, не само тялото, защото просто маслото от карите и аргановото масло много добре ми действа на кожата. Веднъж разбито не може да се разтопи, не се притеснявайте, даже и да си го държите в банята. Погледнете колко нежно и пухкаво стана нашето кремче. Нанася се лесно, попива веднага, не остава мазни следи, просто е страхотно. Ползвам си го от години, мога само да ви го препоръчам.
На този етап можете да добавите етеричните масла, ако желаете. Ако нямате, просто не добавяйте. Аз много обичам комбинацията от лавандула и мента, но трябва да се внимава много с ментата, защото гори. Просто слагам 4 капки лавандула, една капчица мента за аромат. Разбъркваме добре и това е. Благодаря ви, че отделихте от времето си да изгледате видеото ми. Следващата ми рецепта ще бъде за домашна очна линия. Ако искате да видите рецептата, присъединете се към канала ми. Светъл и прекрасен ден от мен, Светлана. И не забравяйте, бъдете добри със себе си, бъдете добри с всички около вас. Обичайте, дарявайте любов и любов ще ви се връща.